Днеска искаме да направим една дискусия, говорим се за наука и изкуство, и да се опитаме. Названието на нашата изложба е Усещане за Вселена и сега аз мога да ви кажа откъде дойде това название и как се получи. Това, с което се занимава науката, е да изучава света, който ни заобикаля, тази Вселена, която ни заобикаля. Днес тук ще си говорим поне част от времето за ЦЕР, какво правим в ЦЕР, а ние в ЦЕР се опитаме да разберем как се е раждала Вселената, как се е развивала, какво се е случило през първата една секунда от нейния живот. Сякаш тази Вселена, да, тя е една. Едновременно с това, преди време изнасях лекция, разказвах за Хигс бозон, за ЦЕР, за всичко останало. Дойде при мен една млада дама и ми зададе въпрос: а какво може да ми кажете за тази Вселена, която е в нас? Ние, нали, всеки един от нас има в себе си, носи цяла Вселена. Преди време беше това, когато готвихме събитието, аз изпомних и защото наистина всеки един от нас носи в себе си една Вселена. И като че ли пък тази Вселена е Вселената, с която работи изкуството. Затова и ние решихме да си поговорим за тези две Вселени, тази вечер и утре вечер. И за това, което искаме да направим, е да хвърлим мост между тези две Вселени. Тази, с която борави науката и тази, с която борави изкуството, защото те са свързани, защото те са едно цяло. Днеска ние ще започнем най-напред, разбира се, нещо, което мен ми е безкрайно близко до сърцето, по някакви причини, защото това е моето основно занятие. За това какво правим в ЦЕР и как тази изключително интересна наука, тези изключително интересни експерименти се обръщат в нещо, което ние наричаме изкуство. Наш гост тази вечер е Михаел, който работи в Европейския център за ядрени изследвания. Ние сме колеги, работим на един експеримент, но не това е интересното в случая. По-интересното е друго. Това е един от основните двигатели на движението Art et CMS. Той ще каже какво е CMS. Това е един от големите експерименти, които работят в ЦЕР. Това е човек, чието работа, между прочим, може да видите тук в тази зала. Също така, втората част на нашата лекция, да кажем така, е свързана с нещо, което на пръв поглед няма нищо общо с ЦЕР, колкото и странно да ви звучи, но ще си говорим за биология, за ДНК, за това как се заражда живота, за това как обичаме. И как това нещо може да бъде разказано на езика на изкуството, в частност на езика на музиката. Това са ни двете основни теми и това е частта, за която отговаряме ние с Михаел, така да се каже. Оттам нататък аз силно се надявам на вашето активно участие, защото целта не е толкова ние на вас да разкажем, колкото вие на нас да разкажете как виждате всичко това, което ние слушаме да направим, как виждате неговото развитие, как чувствате науката, как изживявате изкуството. Много важно е публиката да не е пасивна, много важно е хората, които са тук, активно участват в това, което правим, защото ние го правим заедно с вас, а не го правим просто като някаква самоцел. Така, аз мога да дам вече думата на Михаел. Good afternoon, good evening. Добър вечер, аз съм Захари, аз ще превеждам. So I will give you a short overview. Leander introduced me already. Leander вече ме представи. And I will give you a short overview about CERN and what we're doing there and what CMS is. И бих искал да ви обясня накратко какво е ЦЕРН, какво е CMS и какво правим там. And afterwards, a short introduction to the artworks, which are 5 artists are participating in this exhibition here. И след това бих искал да ви представя на художествените проекти, които участват в тази изложба и които също са в съмейство с ЦЕРН. Let me be during the presentation briefly, and for detailed information we'll have a discussion session afterwards. Първо ще ви представя накратко с PowerPoint
И после ще се радвам на вашите въпроси. So CERN, where is the biggest particle physics experiment, particle physics laboratory worldwide. ЦЕРН, най-голямата лаборатория за Particle Physics Experiment, and is located in Geneva, close to намира се в Женева, близко до Женева. So if you, this is Lake Geneva. Ако погледнете, това е Женевското езеро. This is Geneva, and at the back side you have the Mont Blanc. This is the Alps, and this is the airport of Geneva. And CERN is right on the border to France and Switzerland. И ЦЕРН е точно на границата между Франция и Швейцария. The experiment of the LHC, the biggest accelerator, the accelerator is 27 kilometers. Може да видите този кръг, това е най-големият акселератор в света, 27 км. And it's 100 meters below ground, so it's not on the top, it's underground. И не е надземен, се намира на 100 метра под земята. And in this accelerator we have 4 experiments. В този акселератор има 4 експеримента. Atlas, Alice, LHCb and CMS. And so the motivation for building CERN after the war was to get forces together to build up science, modern science again. Мотивацията, която е вдъхновила създаването на ЦЕРН, идва исторически след войната. So starting up was with 12 countries. И започва с 12 члена. And meanwhile, CERN has 21 И се развива до днес, когато вече има 21 члена. There you see one important member. Може да видите различни държави и забележете, ако обичате, България е един от тях. CERN is a European center. However, the science which takes place there, every scientist from all over the world come to ЦЕРН е европейски център, но може да забележите на тази карта, че има научени от цял свят. And there you see the map. The blue one are the members, and on the other are associate members or users. Синьото са главните членки, а всички други цветове представляват допълнителни колаборации с други държави. CERN does research, but it has as well innovation and education. ЦЕРН се занимава с образование, наука, research и иновация. Because for forefront science, you need also innovation to push technology in the state you need it. Главната цел на ЦЕРН, разбира се, е да се напредва науката, но също така се интересува и с иновации и с образование. And to cope with innovations, you need of course people who do the innovation. И ЦЕРН би искал да прегърне различни технологически иновации и също така да ги разпространи. So education is an important role of CERN and the collaborating institutes, like the one here in Sofia with Leander. And CERN has different programs, and the institutes has different programs to form and educate students to become researchers and participate in our research. И ЦЕРН работи с много различни институции и има като цел също така да интегрира студенти от различни нива и да подобри и подкрепи научното изследване и създаването на хора, които занимават с научно изследване. So the basic reason what we're doing there is actually сега с две думи да ви кажа какво правим точно в ЦЕРН. To find out how nature in a very small dimension is working. Да открием и да разберем как природата работи на много малки нива. So this is and from our theory, we think that the universe, everything is created by a Big Bang. Със сегашната научна теория се вярва, че Вселената била създадена от Биг Бенга. Everything is expanding. И че Вселената се големява, разширява. In the very beginning, you have the elementary particles, and then най-простите елементарни частици. And then it became
clear, и оттам се изясняват нещата. transparent, the universe, and then the Сферата става galaxies прозрачна и and се stars were formed. And this was 13 billion years ago. И сегашната физика изчислява, че това най-вероятно било преди 13.7 милиона години. And what we do at CERN is now we want to find out what are the rules of the elementary particles in the very beginning. А в ЦЕРН какво правим по-точно? Се опитваме да разберем какви са правилата, които организират взаимодействието на тези елементарни частици, които са най-в-начало. Because we can, if we understand the little elements which forms everything, защото ако разберем малките елементи, които създават всичко, което всичко е създадено, we can also explain what's going on in the very far end of our galaxy. Може също така да се опробваме да разберем и да обясним какво се случва в краищата на нашата галактика. Because there's the same physics rule like here on Earth. Защото физическите правила и закони са едни и същи на Земята. So here is a time, before this was time, and this is now the dimension. Значи преди това, предишната графика показваше време траенето, сегашната графика показва дименцията, големината. So you may know this guy here in the center, this is Mr. Einstein. Значи където гледате Айнщайн, това сме ние, In front of us, нашата големина. is similar size like me. Значи с тази диаграма, нашата големина, нашия ръст се репрезентира с Айнщайн, човешкия ръст. Physical size. Или във физичната форма. But what I want to highlight И is каквото искам да ви подчертая, everybody of you sees me, how big I am. в момента всички ме виждате колко съм If I голям. now become smaller and smaller, like an ant, Представете си, че ставам все по-малък и все по-малък като големината на мравчица. you may still see an ant, but if I become smaller, then Ако стана голям колкото мравка, пак ще ме виждате. Представете си, че продължавам да се смалявам. like a micro, Като микрон. then you will need what do you Какво ви need трябва за да ме видите? if you Става want to see по-малко. something very small? Yes, that's it. So we need a lens and Точно and така, значи it's трябва да easy. ни микроскоп Also we с need a линза. microscope. So microscope is what? Microscope is several lenses. So Значи микроскопът той самия какво е? Нищо повече, просто много лупи една след друга. this works pretty good. Everybody of us knows a microscope and has maybe also looked through a И microscope. за сега на тази големина все още може да разберем колко малко е наистина станало, защото може да си представим микроскопа как работи. However, if you know that we look through a microscope with a visible light, so Като гледаме през микроскопа, използваме видими светлина. so in the visible light as wavelengths, we see our detector, our eye sees a wavelengths of the light between 450 and 900 nanometers. Значи, като ставаме толкова по-малки още от микроскопа, започваме, микроскопа все още виждаме с големината на светлината. Продължаваме да ставаме още по-малки и започваме да гледаме с вълните, които правят светлина. So if the object now is in the same size like the wavelengths of our visible Ако в light, момента, който се опитваме да видим е толкова малко, колкото самите, then we cannot see it anymore. вече не може да го видим с око, дори с микроскоп. And there, if we want to see something, we need something else. We need electron И вече microscope. в тази ситуация, като искаме да проникнем в толкова малко големина, вече ни трябва друга технология, това вече е електронния микроскоп. Or even with a tunnel electron microscope, we can even see molecular structures already. И представете си да виждаме големина, с електронния микроскоп вече се вижда структурата на самата молекула. So this is already pretty small. Значи However, вече в нашото пътуване стигнахме до много малка скала. if we want now to look into matter, into the Ако structure, продължим да се спаляваме и гледаме все по-надълбоко, then we need an accelerator. стигаме до толкова малки частички, че вече ни трябва акселератор. So you can say an accelerator, LHC, is the largest and strongest microscope worldwide right now. Така че, да се каже по-просто, може да си представите, да си кажете, че акселератора е най-големия и най-точният микроскоп в света. So if you look here on our scale, so I said Mr. Einstein has 1.75 m like me.
Значи, господин Айнщайн е 1,70, като Майкъл. An atom has a size of 10 to minus 8 centimeter. A proton, so proton, you know, everybody knows the atom. Значи, протона, не знам ли си го представяте. Inside the atom, there are protons. Вътре в самия атом има протон. Значи, още по-малко от атома. So the easiest atom is a hydrogen atom. We have one proton and one electron turning around. И в атома има един протон и един хидрожен, които се кретат. And there you see already the proton has a size of 10 to minus 12. И се намираме в момента с протона на скала от 10 в минус 12. And if we, now with LHC we reach structures of 10 to minus 16. This is very, very small. Вече след протона достигаме толкова малко мярка единица, че е 10 минус 16 и това вече става дума за каквото самия ускорител може да вижда. 10 минус 16, това е единичка, едно с още 16 единичка. And if we now want to look at the other side, because I told you at the beginning, we have to understand the very small structures of what we are created of. А за да разберем още по-добре да си представяме скалата, ако тръгнем в другата посока, какво голямото, if we understand this, we can extrapolate and understand what's going on at the other side of the universe. Идеята е, че успеем да разберем какво става на тази много малка скала, може да приложим това знание и да си представим какво ще се случи на другия край на скалата с много по-големи тела. And here you see, in this direction, we see the border of our universe is 10 to 28 centimeters. Може да виждате на тази скала, че в тази посока вече може да стигнем познатите краища на Вселената, което е 10, 26, 28 сила. And what I want to say here is, everybody of you, if you look out, каквото искам да подчертая тук, че ако всички от вас погледнат нагоре, well, if it's raining, you don't see the moon. В момента не виждате небето, защото вали, нали, ако погледнете небето, you see the moon and behind you see the stars. Виждате луната, след луната виждате звездите. If you want to see the stars a little bigger, and if you want to see more stars, you need a telescope. И вече като искате да видите повече, ви трябва телескоп. If you want to see even further, you need a bigger telescope. Ако искате да видите по-далеч от самия телескоп, and the biggest telescopes are in South America. They are huge telescopes. Най-големите телескопи днес са в Северна Америка. To look far to the ends of our universe. И с тях се достига познатите краища на Вселената. To get signals of the universe. Сигнали. And what I want to highlight here is, in both directions, as far as you look, as smaller you look, you need even bigger and bigger instruments. И каквото искам да ви кажа с тази скала е, че в двете посоки, дали гледаме към най-голямото или към най-малкото, ни се налага да използваме все по-големи и големи машини. So here, a quick chain of our matter we know we are made out of. Ето схема на блокчета, които ни създават с молекулите. So you have the molecules, the atoms, след молекулите атома, the noyule, and the proton itself has a substructure made out of parts. Молекулата, която е най-голяма, после атома е по-малко, после вътре в атома какво има, после протоните и накрая достигаме до най-малко познатата частичка, което е квант. And that's why, and there we have to understand how this nature is kept together. И това с това представяне бих искал също така да ви задам въпроса и да покажем, че може да зададем въпроса откъде идваме ние. We all ask the same question. Всички си задаваме ние същи въпрос. Where do we come from? Where are we? What are we? And where are we going? Откъде идваме, кои сме ние и къде отиваме. So quickly LHC. So what are the instruments? The LHC is, as I said at the beginning, a huge accelerator. Значи на акселератора ви споменах в началото, which accelerates protons. Един от експериментите там. Which accelerates protons. LHC, това е големия дронен колайдер, това, което е показано на снимката е тунела, който е колайдер. Тунела е 27 км на 100 метра от Земята. И се казва, ускорителът не е акселератор на въздуха. And we there in the accelerator we collide proton beams
Значи в този акселератор сблъскваме протон. So this is the accelerator. It's a superconductive magnet. So it's Ето може да е част от акселератора. Това са суперкондуктивни магнити. We are using Свръхпроводящи магнити. Свръхпроводящи магнити. We are using liquid helium to cool down the material. Superconductivity is current transport without resistance. И защото са суперпроводящи се качват големи температури с тока и затова също така има тръби с хидрожен, които ги охлаждат. Значи тръбите са с хелий, така, който охлажда този разтворител до минус 270 градуса. Така че да могат там да текат токове, които са 8000 ампера. Поне вие това знаете, какви ще бушонови 50 ампера глави. So this is, for example, the one image of the outer space. So this is made of a big telescope. Това е, виждате в момента, снимка на космоса, на далечния космос. And this is something, these are signals from the cosmos. And if we want to understand these signals, we have to study in the lab what we're doing with our И instruments. за да разберем какво означават тези далечни сигнали от космоса, трябва точно така да разберем какво става в акселератора с по-малко частици. So we have here again, this is just a drawing. The accelerator is built on the ground. Ето пак схема на ЦЕРН с акселератора. With the 4 experiments. So we have И с 4 експеримента. Alice, Atlas, LHCb, and CMS. The student, the group around Leander is working together with me at the CMS experiment. Аз и групата на Леандър работят точно в момента в CMS. And here is a picture, and you see also the picture up here. Сега може да видите по-голяма картина от експеримента, както да виждате и отзад. And this instrument is 20 meters in height, and 20 meters in diameter, and 25 meters long. So it's a huge, very high precision instrument. 20 метра диаметър. And what we do is Какво правим? yes, and the particle beam in here and from the other side as well, and they Че collide in the very сблъскваме center. протоните и в тази малка точка точно в средата. And now this instrument is now like it's a camera taking pictures of what's happening in these collisions. За да разберете и да си го представите, може да си помислите, че този инструмент е като голям тип камера, която снима снимки на сблъскването, което се случва в него. So you need the accelerator to create the thing, and you need, of course, the camera who records the thing. Значи трябва да ускорителя, за да създадем самата реакция и разбира се след това и да я снимаме. Which allows you afterwards to analyze and understand what's going on. Което ни позволява последствие да разберем по-добре как си взаимодействат малките частици. So this is, for example, a picture of the recording. This is one picture CMS2. Ето това, например, е снимка от запис, който е бил направен в CMS. The blue part is the structure of CMS. Is the golden part in here. Синята част е самата структура от CMS. Може да видите на снимката, това е самата машина. And the particle beam comes from either side and collides in the very center. А откъдето минават партикулите е точно в центъра в малката линия. So you have proton coming from both sides. Представете си, имате протони, които идват от двете страни на ускорителя. And collide in the very center. И се сблъскват в неговия център. The accelerator, everybody of you knows the formula of Mr. Einstein, I showed it before. Значи акселератора, за да го разберете, знаете ли формулата на Айнщайн? E is mc squared. И на mc на квадрат. So the energy, it means the energy is equal the mass times the speed of light. Което означава, че енергията е равна на масата по скоростта на светлината на фотона. So c square you can forget, this is a constant. It means, this formula means that the energy is equal to the mass. С тази еквация може да започнем да писаме, защото
Това означава, че има връзка между енергията и масата. And that's exactly what we do here with this accelerator. We accelerate the И protons. точно това ни позволява да направим експеримента в We ускорителя. inject a lot of energy in these protons. Ускоряваме протони, които се въртат, вкарваме много енергия в тях And when we collide them, и когато те се сблъскат, we can create much more heavy, massive particle than the initial proton. може да се изследваме масата по тежките частици, които се създават. Не, връщаме тази енергия в частици с голяма маса. Това ни позволява да So, and the particles we are looking for in the very early universe, like the Z boson, W boson, or the Higgs boson, Тези малки частици са частиците, които могат да разберем началото на Вселената, като бозона, are much more heavier and much more massive than the original proton, които са много по-тежки и много по-масивни от самия протон. and very rare that they crystallize. И най-вече са много рядки, те трябва да се кристализират. So that means we have to make many collisions that from time to time we see one. Това означава, просто казано, че трябва този експеримент да направим много поредни сблъска, за да има късмета да се получи една от тези по-тежки частици. Quick change. Аз ще ви покажа нещо друго. Okay, good. So, you see, this was the introduction to the physics, and now I want to quickly get you a little bit of the ideas of the Сега тук ще ви дадох представяне за физиката и сега също така искам да ви дам малко и за изкуството, с което занимавам. So, when to the physics art inspiration, if you look to the image up there, Сега да разберем, да говорим за връзката между изкуството и науката. И си погледнете там. this is already a very interesting image, Самата машина вече сама по себе си има художествена стойност. and reminds many people to the glass window of cathedrals or mandala. И напомня много хора цвете или индийска мандала. However, this is an image of our detector. Въпреки всичко, това е просто снимка на експерименти на машината, както си е. And I have the honor to present you here in this exhibition. After our presentation, I invite you to go through, not just to visit artworks, but there are several other artworks as well. И имам честа да ви покажа и да ви поканя да погледнете, след свършим разговора, различни художествени творби, вдъхновени от ускорителя. So, I'm one of the artists. I'm a physicist and artist. Аз съм физик и артист и бих искал да ви поговоря малко за моята работа. And I'm working with the images. So this is my image. I made the Вече photo. ми I е made. занимавал с картини. Това е една от моите творби. And what I do is I cut the images and break them up and merge physics topics in them. И каквото правя е, че взимам тези снимки, рязвам ги и ги комбинирам с други теми. This image, for example, is linked to matter-antimatter. Where does the antimatter come from is one of the physics topics CMS is working on. Точно тази картина, точно тази снимка е свързана с материята и антиматерията и е малко по-физическа тема, по-физически задълбочена. And the other topic in this exhibition is in the entrance. Но развивам и други теми, Where detector pictures are cut up and I merge flowers into the detector picture. но развивам и други теми, където смесвам научните снимки
с природата и в този случай цветя. The flower is a symbol of nature the science instrument tries to uncode. Защото за мен цветето е символ на природата, самата тази природа, който експериментите и инструментите се опитват да разберат по-добре. At the entrance, there are some sculptures of a British artist. В входа може да видите скулптури на един британски художник. The detector kissing gate and Сигурната порта. the 6 particles, because we have 6 different types of quarks. The quarks, what I showed you before, which forming, for example, the И тези 6 proton and the скулптури neutron. са референция към 6-те кварца, които съществуват. Това е 6-те кварца, които се разработват в цел. But please don't touch them because they are very fragile. It's an art object, not physics experiments. Искам се пак да ви напомня, че това са, разбира се, художествени творби, а не експерименти. And this is the detector kissing gate. You may touch them also slightly. They are to make them slightly move, just slightly. Но се вдъхновяват от науката и примерно целуващата порта е с магнити и като е докоснете може да видим, че има магнитни реакции и тя се мести. And the story behind this is called this detector kissing gate. This comes from the English tradition where in the landscape there are kissing gates where you go through, from the Middle Age, where you go through, and if you go through the other side, there's somebody waiting for you to kiss you. И името на тази творба целуващата порта е вдъхновено от британската култура, където в селата има портани, които като ги минеш да влезеш в селото, е има някой друг знак, който чака да те целува. So you enter through a space and a mutic person is waiting for you. Влизате в едно пространство, някой ви чака от другата страна. In our case, it's very good because it has the structure of CMS, of our experiments, this round structure. В този конкретен случай е малко по-символично, защото също така има и самата структура и напомня CMS. And our detector offers us the space. If we look through our detector, we are expecting to uncover new spheres and new areas И се надяваме да запазим метафората, защото като минем през нашия детектор, се надяваме някой да ни чака от другата страна. And there's some paintings, acrylic paintings. This artist, Italian artist Paco Faico, is playing with the colors because in the stage of the quarks, we say they change colors. Ето един друг художник, Пако Фалко, който също така има директна референция с експеримента заместващи кварките. И трите цвята са репрезентативни от трите цвята, в които се намират кварките. And here, these are artworks of an Australian artist. These are animations, video animations. На телевизорите може да видите видеотворби на артиста Крис Хенке, where the artist took real CMS data and produced these sounds. Където артистът взе истинска информация, която се използва за изследванията и ви ги визуализира по креативен артистичен начин. And last but not least, I present you another artist from America. И накрая бих искал да ви представя един друг артист от щатите. This is Xavier Collada. Казва се Xavier Collada. And he made 5 banners. И той е създал тези 5 знамена. Може да видите пред музея, which are made out of information we gave him. So we have scientific papers, we have the event displays I showed you before, and we have the CMS logo. So we have different и пак създава артистично и визуално, използвайки единствено научна информация, като трески от вестници или информация ползвана за експерименти. And these 5 banners, each of these banners has a link to a different Higgs decay, Higgs signal. И всяка една от тези знамена има директна връзка към един от Хигс сигналите, които според мен е вълни нещо. Because the Higgs particle it has 5 different ways to disappear. Значи самата малка частичка Хигс партикулата има 5 различни начина да бъде видяна. Момент, дайте аз да върша поясня, защото все пак не става да записваме малко. Хиггс бозон е нормална частица, тя се ражда, живее и умира, живее много
това, което ние наблюдаваме, че те може да се разпаднат по пет различни начини. Примерно това, на 4 или така че ние експериментално в момента сме регистрирали 5 от тези възможни канала, по които те може да се разпаднат. Това става на 5 банера, всеки един от тях поиска един от тези възможни начини да се разпаднат. Okay, I think I finish here. I will pass over. Благодаря. Аз искам първо, окей, thank you.